Здравейте, аз съм Ивайло Маджаров, по професия съм авиационен инженер. Занимавам се с фотография от около 10-ти години. В началото идеята на моите занимания с фотография бяха да снимам авиация, тъй като това ме е страст от малък. Но в последствие така нещата се обърнаха малко в друга посока. Започна да прилича природата, пейзажите и от тогава снимам главно такива неща. Но по-сериозно се занимавам с фотография от преди 6 години, когато купих първия си по-сериозен фотоапарат. Обикалям, така, гледам да привличаме по-неизвестни места, по-загадъчни. Обичам да снимам предимно залези, изгреви или нощни снимки, когато светлината е по-интересна, а не да не стават нормалните туристически снимки, които обикновените туристи, обикаляйки, снимат из планината, например. Подбрал съм около 150 снимки, които според мен са така най-добре представят това, което се опитвам да правя. 12 от тях са изпринтирани в формат А3, са представени в рамки. Ами, в България има много такива места, но най-много аз съм срещал такива места и с Родопите. Значи, от една страна това е разберемо, защото ми е най-близо до мен, тъй като аз живея в Пловдив. И имам повече възможност да обикаляме за Родопите. Има много страхотни места. Там и все още откривам нови места, които до сега не съм виждал, дори снимки не съм виждал оттам. Също има и доста места, които са снимани, но непрофесионално. И също някои доста случайно ги намирам, така, сърфирайки из интернет. И се стремя главно към такива места, иначе страхотни снимки стават във всички български планини. Всяка си има своето очарование, стига да се оцели подходящият момент. А основната цел на моето занимание е хоби, като развлечение през свободното време. Нещо, което е част от живота. Аз не мога да си представя живота без това занимание. Доходи, случвало се, но непостоянни доходи. Но тъй като това не ми е основната цел на снимането, това не ме притеснява. Какъв апарат снимаш? С Nikon D7000, обективи 16-85, 70-300 на Nikon също. А защо предпочиташ Nikon пред Canon, примерно? Ами, работата е, че не го предпочитам пред Nikon, да пред Canon. Просто един, когато аз се чудих какъв фотоапарат да си взема, един приятел си беше купил тогава Nikon D5000 с два обектива. На мен ми хареса промоцията и реших и аз да си купя. Ако той си беше купил тогава Canon, сигурно и аз ще да си купя Canon. Просто не е предпочитание за марката. Така с теб обстоятелството. Ако ви покажа снимка, без която не е обработена, направо от фотоапарат, ще видите, че просто това, което правя, ако не го пипна в Photoshop, просто няма смисъл. Някои хора си мислят, че това, което директно го показва фотоапарат като снимка, това са реалната светлина, но няма нищо такова. Дори най-скъпите фотоапарати не могат да покажат това, което вижда човешкото око. Значи, моят стремеж е до някъде да представя снимките по-реални от това, което възприема окото. А също понякога си позволявам да ги направя по-цветни, по-шаренки, но никога на моите снимки няма нещо, което не е било там, когато е снимано, или да съм махнал нещо. Съвет към хората да правят това, което обичат, да се стремят да го правят, въпреки препятствията, които ще срещнат, защото да правиш това, към което имаш страст, всъщност голяма част от смисъла е живота ти. Така че не пренебягвайте това, което обичате, и се стремете към него.